Смятам, че хазарта е често срещан проблем. Първо, защото хората се оглеждат много в други хора, в това, което другите имат и искат да го получат без много усилия. Аз сигурен съм, че много хора си казват, това на мен не може да се случи, но повярвайте, не е така. Хазартната зависимост не е по-лека от другата зависимост. Хазарта е симптом на зависимостта, както алкохол е симптом и наркотиците могат да са симптом. Истината е, че аз се определям като полизависим. Не е хазарта единствената ми зависимост. Моето усещане е, че е по-трудна, подценява се. Имаме огромни кредити в някои случаи, които възпрепятстват постъпването за лечение, защото зависимия към хазарт трябва да не може да се отдели, той трябва да е там, да работи, да си ги плаща кредитите. Това, което също прави лечението на хазартна зависимост по-трудно е, че хората с хазарт, те са така малко, имат се за по-хитри, по-комбинативни и смятат, че така могат с една малко по-добра информираност за лечението, могат да се оправят сами, няма нужда да се откъсват и да се лекуват с другите. И това прави лечението на хазарт по-трудно. Подценява се и от самите хора се подценява, основно. Да започнеш едно такова възстановяване, трябва външна сила. Много рядко се случва по собствено желание да го направиш. И всъщност това беше най-трудното и в същото време най-прекрасното нещо в живота ми. Тогава, когато се предадох. Когато разбрах, че аз не мога да се справя сам. Хазарта за нас вече е мръсна дума и съм сигурен, че милиони родители боледуват при споменаването ѝ. Много съм горд от пътя си и то е в следствие на зависимостта. На всичко, което ми се случи, на всичките уроци, които научих и продължавам да уча, но приех зависимостта си като част от мен, като един мой приятел и много верен спътник, за който се грижа както към много добър приятел. Не подценявайте зависимостта, не подценявайте хазарта, не се страхувайте, всеки проблем има решение.